Това е факт. Сега ще отидем да видим гетото. Още днеска започва проверка енерго, пожарна и онези постройки, които са опасни за обитаване, ще бъдат събарани веднага. След което започва общината се започнала работата. От днеска са започнали проверките на сградите. Всички са абсолютно незаконни. Правят се констативни протоколи, след което следва заповед на кмета за премахване на постройките и започва събаря. Но да. Още тези дни, след констатация на пожарната, на енергото, постройките, които са негодни за обитание, ще бъдат съборени веднага. Трябва да се действат бързо, за да се види и обществото да разбере, че държавата си на местото. Сега ще отидем да видим гетото. Мисля, че и за вас ще бъде интересно да видите, защото аз се очудих как може 250 човека да живеят на декари половина. Регистрирани? Нито един не регистриран. Има регистрирани, които са регистрирани в някои от къщи на селата. А проверих ли какви мерки е предприяла местната власт, защото хората с нощи обвиняваха общината, че покровителства ромите, в частност наближаването на изборите. Местната власт не покровителства циганите. Аз не знам тук да има римляни или някакви ромеи или друго население. Не ги покровите са, многократно са правени проверки, констатирани са всички тези неща. А от тези 250 души, стотина са регистрирани в селото на адреси. На адреси. Но нито един не е регистриран на този незаконен адрес. На който живеят също. На който всъщност живеят. Така че ако някой и многократно това, което е направил общината, даже ми показаха и скиците, отделени са 18.